Кати, къде отиваме, миличка? В София. Така ли? Вълнуваш ли се, че ще отиваме заедно в София? Да. Да, и какво ще правим в София? Ти ще говориш. Ще говоря. Да. И те взех, за да прекараме време заедно. Отиваме на среща заедно, нали? Да. И ще бъде много хубаво. Нали ще бъде хубаво? Да. Обичам те, Катинце. И аз много. Аз повече. Ная. И те обичам много. И аз те обичам много. Защо ме обичаш? Защото ще ме вземе. Защото те взех в София? Да. Ти по спинка ли си хубаво? Да. Да, и още имаме към час до София. Можете да снимат с влака. Ами влака в момента не минава. Но нали виждаш мостчето? С онези сводчета. Нали го виждаш? Да. Ей, там между хълмчетата. Да. Ей, до тези. Да, точно там. Може да отидем някой ден на влака да се качим. Може, да. Ние сме ходили с дядо там. Да. Виждаш ли отгоре, най-отгоре на планината, как има бели петънца? Това е сняг, миличка. Още не се е стопил снега, защото там е по-студено. Добре дошла в София, миличка. И ти. Благодаря. Ето, че пристигнахме. Малка релаксация и след това излизаме на вечеря и ще се срещаме с различни хора. Добро утро! Спахме много добре и сега е време за църква. Кати, щастлива ли си? Да. Да, обичам те, радвам се, че си с мен. Много добре се грижиш за тати. Църквата мина много добре, сега е време за обяд и сме дошли на едно заведение с Кати. В момента тя играе в детския център, а пък аз трябва да избера яденето. Какво имаш в ръката си, Кати? Сърчице. Кой ти го подари? Тати. Тати, защо ти го подари, Тати? Защото ме обичам много. Така е, много те обичам. И ще го подаря на мама, защото мама много обича сърчице. Така ли? Да. Браво на тебе, миличка. И ти много обичаш, мисля, че мама, нали? И за това ще й го подариш. Да. Обади се на мама, че ще я подаря сърчице. Ами, нека да го запазим в изненада. Ама къде да го скрием? Няма да го скриеш, ще си го носиш и като се приберем и като я видиш, ще й го подариш. И тя ще се изненада много приятно. Вече е късно вечерта, изкарахме си прекрасен ден с Кати. Беше много натоварено, много заето и затова не сме снимали много видео, но сега лягаме и ще си наспим добре и утре като станем ще ходим в центъра на София и плануваме да се качим на метро и на трамвай. Нали така? Да. Така че утре вече ще правим повече видеа. Лека нощ от нас. Кажи лека нощ, Кати. Лека нощ.